Здравейте, момчета и момичета, това съм аз пак, Тони. И днес, както ви обещах, ще ви покажа останалите ви игри. Те пак не са всички. И така, започваме с Iron Man. В миналия клип ви показах Iron Man 1. Iron Man 2, извинете ми. Малко съм разсеян. God of War. Също така God of War. God of War. Не знам коя се пада. Карибски пирати. И за всяка една ще ви кажа какво мисля. Spider-Man, Web of Shadows. Края на света. Motorstorm. Borderlands. Рафи, стига. Това е малко куче Рафи. Transformers. Мъщението. Ако да се лъжа. И така, сега ще ви кажа какво мисля за всяка от тия игри. Transformers Dark of the Moon. Много здрава игра. Много стреляне. Просто нещо ви липсва в играта. Всичко си има. Всички нива. Обаче, сега ще ви кажа какво ви липсва. Липсва ми повече мисии да има. Много са малко. Сега да кажем за Borderlands. Много здрав геймплей, много здрав мултиплеер, много здрав кървава игра. Много здрав мултиплеер, просто няма такъв. Има и Borderlands 2. Но тази може да ви стане фаворит. Motorstorm. Само караш коли, бягаш от земетресения, от полицаи. Спри се, бе, Рафи. И общо взето добра игра. Няма да ми стане любимата, но я бива. Spider-Man, Web of Shadows. Преди харесвах Spider-Man. Сега не му казвам, че шибаняк, защото не харесвам, играя. И да. Не е много здрав мултиплеера. Геймплей. Спри се, Рафи. И също аз не съм про, аз съм ОК на нея. Боже, това беше кучето ми. Карибски пирати. Добра игра, за времето си беше, но не е най-добрите за мен вече. God of War. Много кървава игра, много мислене, много битки и е много трудно. Много здрав геймплей, много здрав мултиплеер. Просто ще играете
една-две години и след това ще ви омръзне. След това идва ред на God of War Collection. Не ме кефи резолюцията. Добра е като игра. Но нещо ми липсва. Спри се! Стига, Рафи. Iron Man. Тъпа игра. Много тъпа. Но Iron Man 2 е много по-готина. И това общо взето давам на всички игри по 10 звезди. Освен на Iron Man. Много здрави геймплейове имат. Мултиплеер. И ако искате да цъкам на някои от тези игри, просто ми пишете в коментарите и аз следователно ще цъкам. Напишете на една от тия игри, само че още да ви няма да е веднага, защото PlayStation ми е на ремонт. И има два варианта. Да ми изпратят още един. Или да... Аз вече имам и PlayStation 4, обаче в Италия. И ще го получа след няколко седмици. И ще цъкам на Call of Duty. Новата. И... Вие сте много готини пичове. Пичове сте. Пишете ми. Просто бъдете готини. Това съм аз. И харесайте го. Ще правя други клипове. Много. Но очаквам от вас да ми пишете.